Храната е най-важният ресурс за човечеството, а задачата на фермерите е да осигуряват продоволствена сигурност. Но как се случва така, че вложените в производството на храна ресурси и труд се губят? И защо се налага да говорим за пътя на храната от фермата до кофата? Глобален проблем, който е заложен като задача за решаване в Европейската стратегия от фермата до трапезата. В Европа се изхвърля около една трета от храната. Това са 33%. А в цифри, да го измерим това разхищение, в България сме горе-долу по средата. Изхвърляме 90 кг средно на българин на година. А за съпоставка, в Гърция изхвърлят около 140 кг на глава от населението за година, а в Европа се изхвърлят 72 кг. Така че ние сме малко над средната стойност, но сме доста по-добре от Гърция. А извън Европа, в щатите се изхвърлят около 40% от храната, а най-големия замърсител с изхвърляна храна са австралийците. Около 330 кг на глава от населението се изхвърля в Австралия. В Корея пък са първи в класацията за неизхвърляне. Там се изхвърлят между 20 и 30 кг, като много голям процент, около 90% от изхвърляната храна се рециклира под формата на компост. Така че се създава торс, който се подхранват другите растения. Предизвикателствата за намаляване разхищението на храни в Европа са големи, а промяната трябва да се случи скоро. В зелената сделка е заложено на 50% да се намали разхищението на храна едва след 8 години. Даже вече сме почти 2023, 7 години се броят от сега. Това, което се прави, е, че хората се информират за етикетите. Даже аз живях няколко години в Италия и някои от големите производители започнаха да слагат на етикета. Знаеш ли, че ако пише годно до, трябва да го консумираш до този срок? А знаеш ли, че ако е най-добър до, трябва да помиришеш, да вкусиш и да погледнеш храната, за да си сигурен, че тя е годна и че можеш да консумираш след като изтече този срок. Така че наистина да се обясни с прости думи на самите потребители какво означава етикета. Защото немалка част от храната се изхвърля заради неразбирането на етикети. Решаването на проблема няма да е лесно. Необходими са информационни кампании и промяна на мисленето и навиците на хората. А това трябва да се случва още в най-ранна детска възраст. Именно за това Джейн и Биляна, които са част от екип, наричащ себе си спасители на храна, провеждат лекции за разхищението на храна в столични училища с подкрепата на проект ОСП «Какво повече?», изпълняван от AgroTV. Когато едно детенце още от малко в съзнанието си е наясно с проблема и има практически решения в вида на семейството ми, какво прави вкъщи, в училище, как се държим и какво ме учат, мисля, че това е ключа. И заради това тези лекции, които ние водим, са много важни, защото през едно детенце от четвърти клас ние достигаме до семейството му, до лелята, до чичото и така от младото поколение се прехвърля знанието. Това, което ние правим, е страхотно с лекциите, но за да има ефект върху цялата държава, трябва да се заложи в учебната програма. Трябва самите учители да вкарат, директорите да вкарат един час по образование за климата. Знам, че има училища, които имат природознание и човек и природа, но все пак самите климатични промени трябва да са на фокус и темата с хранителното разхищение. На една от лекциите ученици от четвърти клас от столичното училище Света София по забавен и достъпен начин бяха запознати с проблема и последиците от него. Трябваше да отговарят на различни въпроси и получаваха награди. Колко килограма храна изхвърля средно всеки българин на година? Като тук, за да стане най-лесно гласуването, ще ви помоля да вдигате ръце. Верният отговор всъщност е 90. Това обаче не е повод за радост, защото 90 килограма са доста голямо количество. Така е. Кой вид храна се изхвърля най-много? Най-много храна се изхвърля на обяд. Съм виждала в училището под порции, с които децата се надценяват, не ги изяждат като цяло. Първо, според мен, за да се реши това, се взима една порция и после, като я изядеш, можеш да поискаш за после, да не я изхвърляме. Защото след като сме взели, няма как да върнем. Къде се случва най-голямото хранително разхищение? В производството, по време на пакетирането и транспорта, в супермаркета, в къщи?
Всъщност, верният отговор е вкъщи. За това е необходимо планиране на покупките като асортимент и като количество. Не трябва да се презапасяваме с храна. Да приготвяме в по-малки количества и ако не ни стигне да си направим нова, да не правим в по-голямо количество. Правилното съхранение на храната е от съществена важност. Най-баналният съвет е да пазаруваме със списък, да не купуваме излишни неща и наистина да си правим план кога ще изконсумираме храната, която сме сготвили. Ако не успеем да изконсумираме, то да замразим в фризера. Това би удължило живота и поне с 3 до 6 месеца. Бихме могли също да съхраняваме правилно храната, като четем на етикета къде е най-добре да се съхрани. Има продукти, които не трябва да се съхраняват заедно, като например ябълката заедно с банана, защото ябълката спомага за по-бързото гниене на банана. Много банални съвети, но в нашите социални медии и странички публикуваме постоянно такива практични съвети. И не на последно място да четем правилно етикета, защото не малко количество храна с още живот в нея, годна за консумация, бива изхвърлена. Има един много лесен начин да не се развали никога брашното и това е като го сложим в фризера. По този начин никога няма да бъде наядено от молци, боболечки или каквото и да е. Когато ще готвим, го вадим от фризера, слагаме си дозата, която ще ползваме и отново го връщаме. Същото важи и за захарта, макароните, ориза и всякакви видове зърнени храни, които са в опаковка. И още един ценен съвет. Когато съхраняваме много продукти в хладилника, ние ги трупаме един зад друг и много често се случва това, което видяхме. Ние не ги виждаме и забравяме ги и когато ги открием, вече са развалени. Затова е хубаво и в хладилника да пазим подредено, чисто, да знаем какво има вътре и свежите продукти да са на видно място, винаги да са малко по-напред от сосовете и другите по-трайни неща. Някой знае ли рецепта за развалено прясно мляко? Как да му подарим втори живот? Заповядай. Когато го миксираме, то ще стане на масло. На масло? Супер! А някаква друга рецепта, сещате ли се? За пресечено прясно мляко? Извара. Извара, супер! Правите ли вкъщи от развалено пресечено? Това е страхотна идея. Някой знае ли как да разберем едно яйце, което е сурово, и не му знаем срока на годност, знае ли някой трик как да разберем дали е все още годно? Поставяте яйцето в една чаша с вода и ако то изплува на повърхността, значи вече не е годно и не трябва да го консумираме. Ако потъне или ако се държи по средата между повърхността и дъното, значи пак е добре, но може да се консумира веднага, за да не се изхвърли. Така че много се радвам, че знаете такива трикове, които ние ви бяхме подготвили. Освен множество подаръци, децата получиха и табела, изработена по проекта ОСП Какво повече. На нея има няколко съвета за по-малко разхищение, така че винаги когато обядвате или хапвате следобедна закуска да се замислите. Ако нещо не сте го изяли, да си го вземете за вкъщи или по някакъв начин да го споделите с приятели. Лекцията на Джейн и Биляна определено впечатли децата. Хареса ми, беше ми полезна с много трикове, как да запазим много от храната, как да й дадем по-добър живот и всъщност според мен след тази лекция всеки път, когато отида до супермаркета, ще поглеждам етикети, откъде са дошли и преди няколко години в нашата къща започнахме да планираме какво ще ядем през седмицата и купувахме само продукти, които ще ни трябват. И винаги има подредба в хладилника, за да може да виждаме всичко. Сега, като се върна вкъщи, ще разкажа на родителите ми и ще се опитаме да не изхвърляме толкова храна и да купуваме колкото е нужно. До сега сме чували под някакво стечение на обстоятелствата родители, на чието деца сме изнесли лекции. Случи ми се два пъти да си говоря с хора и така от дума на дума да се стигна, че детенцето се е прибрало вкъщи и някакви какички са изнасяли лекция. Детенцето настоява хладилника да се подреди правилно, да се ревизира каква храна има в хладилника, за да се направи един списък на необходимите продукти за пазар.
Така че наистина това е незабавна обратна връзка и смятам, че е много полезно, защото на практика това, което им казваме, се прилага вкъщи. Могат ли дигиталните технологии да ни помогнат да намалим разхищението на храни? Но има много мобилни приложения, които се борят с това. Има много динамични сензори, които отмерват в по-големите вериги и супермаркети срока на храната и спрямо наближаването на срока се прилага по-голям процент отстъпка. И по този начин хората купуват храна с по-скоро изтичащ срок на годност. А във Франция, например, нещо, което много приятно ме изненада, е, че с закон задължиха всички супермаркети и производители да даряват храна и да не се изхвърля. Абсолютно незаконно е да изхвърляш храна. В България мобилно приложение се бори с разхищението на храни. Идеята е на Джейн и нейния екип. Приложението свързва консуматорите с различен тип търговци, ресторанти, сладкарници и магазини, които в края на деня имат непродадена храна. Джейн Димитрова е категорична, че у нас е необходимо да бъде променено законодателството, за да се насърчава намаляване на хранителното разхищение. В България можеш да изхвърлиш, но трябва да си платиш таксите за извозване, за да стигне тя до сметището. Също така, обратно на насърчаването на изхвърлянето на храната, се плаща ДДС за дарение, което е абсолютно демотивиращо за един бизнес, защото това представлява нов вид разход – да платиш 20% на храната, която искаш да дариш. Промяна е необходима и то от днес. За да не говорим за пътя на храната от фермата до кофата, а за пътя на храната от фермата до трапезата.